Всеки, който иска да помогне, може да остави нови или запазени дрехи и обувки в онкологичния център или в отделението по палиативни грижи, обясни доктор Камен Кожухаров. Въпреки че благотворителната акция беше обявена в края на миналата седмица, вече има дарени якета, дънки, чорапи и зимни обувки. Сигурен съм, че има хора, които не ползват вещи, които могат да се ползват. Има хора, които въобще няма как да стигнат до такива вещи, дори да си купят не нови, ами те наречените втора ръка, пак нямат възможност. И понеже тази зима де-факто явно е по-тежка от предната миналата година, и Червения кръст имат нужда от такива дрехи за мъже към техния кризисен център. В кампанията са се включили и служители в онкологичния център. Едно лечебно заведение все пак е с обществено значение и някак си лечебните заведения винаги са били, имали са препратка към социалния живот на населението. Даже с това времето при едни други строеве, дали преди демокрацията да го кажем, имаше такъв тип пролежаване в болница по социални причини, т.е. хора, които не могат да си плащат отоплението. Още повече ние тук се срещаме с много хора от всички прослойки на обществото, тъй като знаете, че никой не е застрахован, независимо от социалния си статус и финансов статус, никой не е застрахован от това да боледува. И имаме достъп до всички прослойки на обществото, което ни е по-лесно да презентираме, да представим една така кампания. Акцията ще продължи до края на месеца, като събраните дрехи и обувки ще бъдат дарени на ползвателите на кризисната трапезария на БЧК в началото на февруари.